Здравейте, скъпи зрители! Както казах, това е не само забавление, това е истинско удоволствие с най-добрия приятел на човека сред природата. Ето тези прекрасни хора тук до мен ми осъществиха това прекрасно забавление. Днешното, така че ще ги помоля сега да се представя. Здравейте, кои сте вие и какво е мъшинг? Здравейте, ние сме част от спортен клуб Мъшинг България. Първия мъшинг клуб, който е регистриран на територията на България. Кефиме се, както и ти сама се увери. Нали? Готино ли? Така е, да. Какво точно означава мъшинг? Това са спортове с кучета, така ли? Да, точно така. Мъшинг, това са няколко дисциплини, които се практикуват с кучета, като те може да не са само дог след въпросното с шина, което ти пробва. Да. Могат да бъдат с колело, така наречения байк джоринг, с ски джоринг също има такава дисциплина, каникрос, тичане с кучета. Въобще във всички сезони имаме възможност да тренираме с кучетата. Съответно, те доволни, ние сме доволни и това е като цяло мъшинг спортовете са това. Вие организирате и състезания? Имаме вече 11 състезания зад гърба си. Жорето ще каже за едно от така емоционалните ни състезания, които са преведе миналата година. Да, зароди се точно това, значи смисъл такъв навсякъде това го има, но нас ни събра точно обичата към кучетата и обичата към спорта. Разкажи ни сега и ти малко повече за спортовете, които организирате. Какво организирахте миналата година? Миналата година организирахме първото в България нощно състезание. Нощно? Нощно състезание, точно така, за спорт с кучета. И беше много емоционално, много забавно. Сега малко да ми разкажете, всеки ли може да стане първо член на вашия клуб и всеки ли може да се състезава? Всеки, който има желание, може да стане член на клуба, както и може да се състезава. Всеки, който има куче, дори да няма куче, ако се свърже с нас, можем да помогнем, да предоставим, да покажем, да обясним как се практикуват спортовете, различните видове. Предполагам, че не във всяка категория всяка порода става. Примерно аз имам един Джак Ръсъл, той специално да ме тегли сега с шина, няма как да се получи. Да. Когато е за шина, да, не става, но по принцип категориите са едни. В смисъл, има значение дали си с едно куче, с две кучета, това са категориите. Няма значение, че ти си с Джак Ръсъл, защото ти може да си по-добра от мене на колелото и съответно, независимо че аз съм с хъски и ти да си преди мене. Така че там е емоцията, там е предизвикателството. Ето този прекрасен Ечо, Ечо се казва, е талисмана на клуба. Да попитам, могат ли деца да се състезават? И ако могат, то в коя дисциплина? Значи децата по принцип могат да се състезават и ние сме много доволни, когато имаме много любители, защото това са малките мъжърчета, които тепърва ще растат с този спорт. При децата това е основното, трябва да са навършили 3 години, съответно те са пак на категории. Между 3 и 6 години, между 6 и 9 и вече от 9 до по-големите до 14 години. Съответно, изискването е за по-малките двете групи, да има възрастен човек с тях, също само в каникрос. Да. Демек, тичане. Така че възрастен човек задължително трябва да е вързан по същия начин към кучето за евентуални инциденти и така нататък. Съответно, разстоянието е много по-малко, примерно за мъничките е ни 100 метра, но децата са супер радостни в тези моменти. На състезание като на състезание, има ли награда? Винаги има награди. Има за децата, има и разбира се и за нашите приятели. Да, и за тях има винаги. Нещо много важно искам да попитам. Всъщност, вие занимавате ли се с благотворителни каузи? Нас в повечето ни случаи са точно такива каузите, защото и то повече с деца се занимаваме. Отделно с парк Витоша така имахме взаимоотношения, смисъл да спомогнем за изграждането на Игликина поляна, която е за хора с проблеми. Съответно, на следващата година возихме тези хора, които бяха толкова щастливи, толкова радост им донасяме. При тях имаше и много деца, да, но повечето се занимаваме с деца.
най-голямото удоволствие, а и те са тези, които поемат като гъби цялата информация, нямат страх от кучетата, учат се как да се държат с кучетата, което е страшно важно в една градска среда, да знаеш как се държиш с дадено куче, което го срещаш. За тези от вас, които имат желание да се включат в този тип спорт, има нещо много важно, на което трябва да наблегнем, а именно шейната. Сега всеки от вас, който има куче и шейна, просто да не си помисли, че може така да впрегне кучето и да тръгне. Затова да ни разкажете малко повече. Здравейте! Здравейте! Шейните са така доста по-специални от обикновените, защото са пригодени за мъшинг, понеже имат спирачки и имат нещо като управление, т.е. тук е чупеща цялата, този борт е чупещ. Да. И имаме два вида спирачки. Едната намалява скоростта, а другата е директна за спиране. И следователно не са като малките детски шейни, които примерно всеки един от нас може да си впрегне каквото и да било куче, понеже те не са пригодени за спиране, а шейните много се засилват с кучешкия впряг. Да. И поради тази причина става опасно, особено за деца. И за самото куче, предполагам, защото шейната може да спре в него. Точно така, това е следващото, което ще я кажа, че кучетата е опасно за тях, защото може да ги настигне шейната, може да им чупи крак или да ги среже или нещо още по-опасно да стане. Така че за препоръчване да се използват нужните шейни. Тази шейна е спринтова, лека, 14 кг, мисля, че само тежи, изгаваема, прибира се в багажниците на колите. Така. И много лесно се управлява, особено във висока скорост. И просто сме големи почитатели на мъшинга.